Златно съкровище откриха археолози в град Девня. При разкопките до сега са извадени 15 златни и над 20 бронзови монети, оказва се. Отиваме на живо при Искра Урумова. Тя ще ни покаже златното съкровище. Здравей! Здравейте, и да ви кажа, че монетите вече са 16. Това е първата, която откриха тази сутрин. Станахме свидетели на откритието. Може да я видите. Ликът е на император Теодоси II. Тази монета е от около 5 век. Но при мен са хората, които могат да кажат повече за съкровището. Ето тук може да видите и останалите златни монети. Тези са бронзови. Много интересни находки. Екипа археолози, които работят на терена. При мен доктор Михаил Христов, доктор Христо Кузев, Николай Русев и директорът на музея Иван Сутев. Първо започвам с Кузов. Извинявам се, че обърках името ви. Кажете ми, каква е стойността на находката, на която ставаме свидетели? Добро утро на вашите зрители. През археологическия сезон 2019 година, който започна на 23 септември с есента. Есента се оказа златна за нас, защото до сега вече намерихме 16 златни монети, солиди. По-голямата част са на Теодосий II, има една на Валентиан III, негов братовчет, и една на съпругата му Елия Евдокия. Скоро такова златно съкровище разбрах, че не е откривано. Поне последните години. Да, и аз нямам информация толкова значимо съкровище да е откривано последните години. Надяваме се то да се увеличи през следващите дни. Тук да кажа за нашите зрители, че има подсигурена охрана, видеонаблюдение, нали така? И осветление, и охрана физическа, и видеонаблюдение. Искам да попитам и доктор Христов. Казахте ми, че много висока стойност са имали тези монети в миналото. С една такава монета е можело да се издържа един пехотинец 3 месеца. Цялото това количество до тук намерено излиза, че е истинско съкровище наистина. Така е, цялото количество, ако го обърнем в годишните заплати на един редови воин в късната Римска империя, можем да кажем, че това са 3-годишните му спестявания, една колосална сума. Съкровището, освен с така, високото качество на монетите, защото те очевидно не са циркулирали дълго време и ние ги откриваме в една много добра кондиция, е важно и за това, защото ни помага да датираме много точно превземането на града на Марцианопол от хуните и, разбира се, хвърля една добра светлина върху материалните възможности на жителите му и ни отваря така открехване страницата към живота, точно в този смутен 5 век, неговата среда, период, в който Рим като империя отмира и почти започва да се ражда Византия. Последен въпрос имам към директора на музея. Как ще ги опазите, накратичко? Това е много важен въпрос, разбира се. В момента общината взема абсолютно всички мерки, за да бъде опазен първо обектът от посегателства, докато се провеждат археологическите проучвания, а и след това вече е поставено осветление, ще има и видеонаблюдение и, разбира се, работим с местното районно полицейско управление. Разбирам ви, значи гарантирано е, че тук никой няма да дойде, за да търси само златни монети. Ще ги търсят специалистите, които разбират от това. Поискано е и допълнително финансиране от Министерство на културата за 20 000 лева. Надяваме се, че ще се намерят средства, за да продължи тук работата. Виждате, находката е наистина голяма. Благодарим. Много ти благодарим. Продължаваме с новините.